Сините щрауси, пера, яйца, сувенири. Мясо? Така, за мясо нищо не се нагазва. Така. Включване от отбивката за съева дупка. Накрая ще видим тази дупка или по-скоро пътя до нея. Сега моля да мина е тук. Така, всъщност White Pro Edition. Така, гледайте, защото скоро ми се струва, че ще почне процентацията и ще трябва да прекратим с ключето. Това са Марселиньо. Така, ще покажа как се върти. Добре. Може би ще ми изчакате само да ви снимам още веднъж така отпред. Чепа и аз го виждам и затова